две китари, двама много различни, същевременно толкова еднакви автори и музика с български етикет. Зенит Надир е работното заглавие на предстоящия музикален албум, наречен така от своите създатели – китаристите Чабдар Гочев Чарли и Георги Илиев. Формацията обединява не само темперамента и музикалните си вкусове, но и желанието да представят своите авторски произведения. Стилистиката на темите, както самите те казват, е повлияна и от класиката, и от джаза. Китаристите използват обаянието на класическия, акустичния и електрическия звук. В клубния си тур през февруари 2014 те залагат предимно на авторска програма, като не изключват възможността публиката да чуе и нещо познато. Чавдар и Георги имат идеята в бъдеще да привлекат още музиканти, за да отсветят с нови тембри своята формация. Така тя ще се разширява заедно с залите и музикалните им търсения. Зенит Надир е смел стремеж на двамата китаристи за нещо ново и проникновено. Две китари, двама много различни и същевременно еднакви автори и една музика с български етикет. За да станете част от цялата тази феерия, заповядайте на 25 февруари във Вила Диполета. Началото ще е в 20 часа, а входът 5 лева.